Част от имотите по улица Кървуна още пазят страшния спомен за наводнението от юни 2014 година, когато прииждащите нощни води надминаха човешки ръст. Денивелацията събира тук дъждовните води от съседните улици, но канализацията не може да ги поеме. На всеки по-голям дъжд с по-голямо количество валеж, нашите мъзи се пълнят от канализацията, тъй като няма канализация за дъждовната вода отделно, а канализацията, която е мръсния канал, е с Фи-300. Тя не може да поема и дъждовната вода, и отпадните води от жилища, и оттам ни създадем постоянно проблема. Тя си минава по листата, минава си, докарване и такива работи интересни, и това е. А чакъла и пясъка се свлича от целия бир надолу, от години не е почистван. Аз съм от 43 години тук. Това е постоянно. На Фи-30 2 секунди да завали дъжда и филма свърша. 2 месеца след цялостното преасфалтиране на улицата, отнесена от пороя преди 3 години, заива нова яма. Наносите от пясък и чакъл от множеството ВИК аварии и от по-високите части на квартала задръстват шахтите. Решението на проблема е свързване на канализацията по улица Кървуна с колектора в двора на съседното училище. Става дума за 50 метра изкоп и канализация да се свържи с колектора. Ако се свържи по този начин, при нас вече проблема с повдигането на нивото ще отпадне. Сега надеждите на живеещите тук са някой да обърне внимание на многобройните им жалби и най-сетне да разреши проблема им.